Моя бабо, мила и добричка, дай да ти погаля меката косичка, че ти ме отгледа от маничко бебе. Искам да съм бабо винаги при тебе, с тебе, мила бабо, сладък ми е хляба, ти си на земята най-добрата баба. Дойде време, скъпи майки, да ви пожелаем да бъдете здрави, да бъдете щастливи, да бъдете горди със своите деца, да ги научите да бъдат добри хора, да бъдат честни и справедливи. И не забравяйте, че вашите малки птички летят на крилете, които вие сте им дали в живота. С последната ни песен ви поздравяваме.